Три пъти по-висока сметка за ток, поскъпнали природен газ и горива поставят община Рудозем в трудно положение. Затова от общината решават да икономисват от каквото могат. Даже от днеска сме въвели и специален режим на работа в общинска администрация. Всички, които нямат някакви спешни казуси, са си пуснали отпуска и вече са си по домовете и така ще бъде, ще въртиме ротация с цел да не отопляваме излишно помещение в сградата. Уличното осветление също е редуцирано. Намалихме с половин час светенето вечерта до 11 часа и се изключва. Преди беше до 23.30, сега е до 23 и сутрин с половин час по-късно включваме за сега. Но въпреки това имаме готовност при необходимост да въведем и допълнителни мерки. Хората в Рудозем подкрепят общината. Права е общината. Хубаво е да е светло, денонощно. Ние нямаме престъпления тук в нашия град. Държавата е невъзможна. Гледам, че гасят крушките вече през нощта. Значи това е част от методите. Защо трябва да светят цяла нощ? Това е много хубаво. Но докато се движат хора, трябва да има по главните улици осветление. В сметката за ток влиза не само уличното осветление, а и отоплението на общински сгради. Други пък се отопляват на газ и нафта, които също се увеличиха. Така нараства общата сметка. Имаме 68 000 лева. Това е огромно покачване. Ние за 3 месеца ще изразходим всички възможни средства, които тъй или иначе имаме. Ще имаме като приходоисточник за цялата година. И останалите 3-3 месеца какво правим? Кметът настоява за спешни мерки от държавата. Според него компенсации за електричеството трябва да има веднага. Освен това трябва да се повиши общата изравнителна субсидия за общините, откъдето те покриват тези сметки.